Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Minecraft Build Battle и е време отново да правим простоти. Драконово яйце, Ice Castle, Hippo, Фонтан или кукла. What the fuck? Дайте да направим драконово яйце. Имам супер яка идея. Yes, така. Значи, нещо, което първо ще направя е да взема ето това нещо. И ви казвам, готов съм да спечеля. Просто искам да го спечеля и ще се постарая максимално. Така че, пичове, давайте сега да направим това наше драконово яйце. Така. Ами трябва ми това. Трябва ми и това. Ето така. Само че това трябва да го увеличим мъничко. С по 3 да стане. Така. 3. И готово. Хип-хип, ура. Така. Това. Сега ще видите, искам да го направя като по филмите, ще стане мега яко. Ама се надявам да ми стигне времето, защото така като гледам нямам много време. Мале. Мега яка идея имам за това чудо. Само да се надявам, че ще успея да го направя. Соусен... Така... Ами да. Май най-добре ще стане, ако го направя с... С такова. Ето така. Цак. Опа. Така. Еми, да. Мисля, че стана симетрично. Тъй. Хоп. Мисля, че ако сложа огънче, ще си седи. Я. Опа. Fire, така моля го сложа. Я да видим. Nope. Ами... Flint and Steel ми трябва тогава. Дали това ще остане? Да, предполагам, че ще остане. Бум. Опа, тук съм забрал да допълня. Ще добавя лава. Така. Няма да го оставим някакво унищожено. Опа, това не трябва да е тук. Ето така, тук отново ми трябва огънче. Мисля, че ще стане много красиво. Да видим обаче, няма много време. Ще се постарая да го направя. О, запалчица, къде изчезнае тук? О-о. Да, и тук там може да добавим някой друг детайл. Като Soul Sand-а. Да речем тук. Така да се появява. Ако знам, че ще имам време да добавя поне още едно такова. Не, няма да ми стигне времето да добавя още такива реснички. Иначе ще стане много яко. Добре, да имам някакво време да направя някакви други екстри. Оп. Опса. Ако добавя по-ново огънче тук на тия. Охо, добре.
вече ефекта е още по-як и го направихме да изглежда по-яко. Ми, добре. Ето така го ставяме. Да видим. Той пич чисто си е направил дракон, който обаче дракон не успял да довърши. И целта не беше такова, така че... това съм го виждал. Затова няма да гласувам. Това... или го е правил същия човек, или не знам. Или е гугълното. Но няма значение. Да си скриншот на моето, защото ме кефи, пък не знам другите, има супер пуп, има някакви други глупости. Тук виждам нещо ендерменско, изобщо това няма нищо общо с дракона. Абе, то по принцип може да е дракона, той е другия дракон, дето е от енда. Тук виждаме котенце. Или... ау, това не е котенце, това е малко драконче. Да, но прилича на котенце, не знам. Ми... обикновено яйце, според мен това предното ще спечели. Не сме кой знае колко хора, така че... ноооооп. И аз можех да направя една такава палачинка. Да, направено е... яко. Но защо вълна? Дейам нига. И това изглежда яко, но... някак си твърдо обикновено е, а аз си мислях да направя нещо такова, обаче си викам, защо трябва да го правя обикновено, трябва да е нещо по-необикновено. И да, вижте, всички са направили просто някакви едни същи яйца. Не исках моето да е такова и затова реших да добавя някакви екстри. А това дори не е яйце, това е пирамида. Да фак. Няма да болтвам за това. А, това изглежда сладурско. Ще дам гуд за това. Но много странно яйце е направено. 2D яйце, брат. По-добре да беше направил палачинка, честно. По-добре палачинка да беше направил. Съжалявам за тая бормашина, дето се чува, ама... не зависи от мен. Пак обикновено яйце. Добре, моето трябва да е някъде поне в топ 5. Пепел ми на езика, седмо място. Ми, аз ви казах, че това ще спечели, да, това спечели. Мислих, че моето е по-различно и по-впечатляващо от останалите, защото имаше лава, глупости, такива някакви екстри. Пък не знам, явно хората не са се впечатлили от това. Ами надявам се на вас, пичо, обаче да ви е харесало, ако така може да харесате този клип, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всички социални мрежи може да намерите долу в описанието и пичове. Знам, че искате да правя по 2 игри на Build Battle, но поне за момента няма как да стане. Когато свърша даскалото, ще има малко повече време и ще правя по 2 игри на Build Battle, така че не се притесняйте. Освен това, скоро ще получите и изненадата за 100 000 абоната, която ще бъде раздаване и още няколко неща, няма да бъде само едно нещо. Както казах, искам да бъде нещо голямо и затова се забавих толкова много. Съжалявам за което, но съвсем скоро ще има една мега голяма изненада за абсолютно всички. Това ще бъде всичко от мен. Бай-бай!